Благодаря, господин председателстващ. Уважаема госпожо вицепремиер, уважаеми господа министри! Нашият въпрос с колежката Янкова е свързан с едно писмо-разпореждане на министъра на външните работи за съгласуване на всички международни инициативи на общините с Министерството на външните работи. Уважаема госпожо вицепремиер, Вие като човек нееднократно заемал отговорни управленски позиции в Република България, повече от логично е да сте запознати с законовия регламент, по който работят българските общини. Конституционните и законови правомощия на българските общини, някои от които са залегнали и в Европейската харта за местно самоуправление на Съвета на Европа, дават карт-бланш на местните общности да сътрудничат с общности от други държави. А това е ценен процес, на който сме свидетели от десетилетия. Отделно закона за местното самоуправление и местната администрация категорично кредитира това право и реалната възможност на гражданите и местните органи на управление да решават самостоятелно проблеми от местно значение. В това число е от характера на международно сътрудничество и инициативи. Ето защо нашият въпрос е следния. От какво е провокирано ваше писмо с изходящ номер 60058 от 5.04.2018 година, адресирано през областните администрации до всички български общини, чийто текст императивно разпорежда инициативи на международно сътрудничество на общините, включително поставяне на паметни плочи или побратимяване с чуждестранни градове, да бъдат съгласувани писменно и специално с политическия кабинет на Министерство на външните работи на Република България? Какви са причините, провокирали подобно ваше разпореждане, и има ли аргументи, с които бихте защитили решението си от обвинение, че същото е откровено посегателство срещу конституционно гарантираното страната ни местно самоуправление? Благодаря, господин. Благодаря, господин Генов. Госпожо министър, заповядайте. Имате думата за отговор. Уважаеми господин заместник-председател, уважаеми господин Генов, госпожа Янкова не я вижда, но уважаеми дами и господа народни представители, цитираното писмо, което е подписано от мой заместник, между другото, но няма значение, аз нося отговорност за всичко, което става в Министерството, в никакъв случай, въпреки наистина, бих казала, наистина звучи императивен тон и аз самата не бих подписала в този вид писмото. В никакъв случай няма за цел да постави под каквито и да било съмнения или ограничения конституционните и законовите правомощия на българските общини. Включително да осъществява сътрудничество с органи на местната власт в чужда държава. Напротив, даже наколкото и срещи да присъствам, аз самата с външните министри казвам, че трябва да подпомагаме нашите общини да се свързват и да осъществяват побратимяване или друга дейност. В същото време искам да ви кажа, че на много срещи, на които съм била среща с българската общност, много пъти са ме питали на какво, защо се поставя тази паметна плоча или този паметник на един кой си човек в различни места от България и каква е политиката на българското правителство, защото това става въпрос за външна политика. Аз не мога да отговоря, защото много пъти не знам за каква плоча изобщо свързана с лично с външната политика не мога да отговоря. Но така или иначе е важно, според мен, защото външната политика на Република България се осъществява от Министерски съвет, всеки има правомощия, и Народното събрание, и президент. И мисля, че идеята на това писмо е била координация, в никакъв случай разрешение, координация между официалните позиции, които България изразява. Така че в никакъв случай не е императивно, в никакъв случай не е искал да се намеши в правомощията на общините. Знаете аз колко много уважавам Националното съжение на общините, колко пъти съм и винаги всичко дори, неща, които не се изисква в различните ми позиции, съм настоявал да се съгласуват и с Националното съжение на общините и законодателни инициативи и други неща. Въпросът е обаче, че конституционното разбиране, че външната политика се осъществява в съответствие с принципите и нормите на международното право и нейната цел е ефективно реализиране на заложните външно-политически цели на националните интереси.
Това е единствената цел. Не виждам нищо нередно в това, въпреки пак казвам, че писмото трябва не съм да звучи по друг начин, тук съм се изцяло съгласна с вас. МВР да има информация. Не случайно, не само това, ние ги подпомагаме и те сами, повечето случаи, общините искат съгласуване с нас. Всъщност, истината е, че мога да изборя редица примери, в които и общини, и областни управители са търсили съдействие от страна на Министерството на външните работи и са го получавали. Така че мога да споменя, например, случаи добри практики за добро взаимодействие. Има и случаи, в които, например, ще посоча последния пример за ефективно взаимодействие между МВР и охранителните органите. На 1 февруари 2018 Общински съвет Ардино взел решение да подпише двустранно споразумение за сътрудничество с община Йени Боазачи в тъй наречения Северно-Кипърска Турска република. Давам ви пример. Северен Кипър не е признат от никой. Не мисля, че от България. Имаме случаи в Крим. Взеха решение съгласно нормите на международното право в подписването на подобно споразумение означава мълчаливо признаване на въпросната несъществуваща държава. И идеята на Северно-Кипърска Турска република. Благодарение на своевременното комуникация между нас и областния управител, на Кърджили господин Никола Чанев, Общинския съвет и ние подпомогнахме местната власт да излезе от това трудно решение, в смисъл ситуация, в която сама се беше поставила всъщност. Така че идеята, и ето давам един от примерите, нали, които продиктуваха, очевидно са продиктували това писмо. По-скоро в адванс да сме в услуга и в помощ, отколкото след което да се опитваме да намираме начин съвместно да излезем от ситуация, като ситуацията в Ардино с Северно-Кипърската Турска република. И подписано и взето решение на Общински съвет. Благодаря ви. Господин Генов, реплика. Заповядайте, имате думата за реплика. Уважаема госпожо вицепремиер, колкото и да не ми вярвате, аз ще си призная, че с моя въпрос се опитах така да ви съдействам да се измъкнете от конфуза с това писмо, в който наистина вкарвате така скандално всички български общини. Окей, случая с Ардино и Северно-Кипърската република го има. И като е външна политика на общините, защо тези права им са дадени и вменени по Конституция и по Закона за местно самоуправление, вие можеше по друг начин да искате от тях някаква информация или съгласуване. Но аз искам друго. Аз ви дадах възможност от тази висока трибуна да се извините на българските кметове, на българските председатели на общински съвети и на всички местни власти. Повече от месец и половина на страницата на Сдружението на общините има едно протестно писмо, отговор, именно писмото на Министерството на външните работи. И аз наистина очаквах от тази трибуна вие да намерите начин и да я използвате като повод и действие да можете да, казах още веднъж, да се извините на българските общини, защото наистина ги поставихте в конфузно положение, още повече и през областните управители да играят ролята на куриери между Министерство на външните работи и общинските администрации. И признайте си грешка, грешката, не удължавайте този абсурд, който продължава, защото горчивината стои у българските кметове и местните общности. Искам да ви дам пък аз един друг пример. Когато една съседна нам република забрани на всички общини от тази държава да прекратят договорните си отношения с български общини, които са гласували решение за признаване на арменския геноцид. Аз мисля, че ние като част от Европа се стремим към европейски принципи и не може да взимаме примера от съседната нам държава и да прилагаме по този начин техните действия и тези изисквания. Ами, контролирайте интерпарламентарните контакти по тази същата логика на българския парламент. Сигурно ще четете интерпарламентарните контакти, че са международна политика. Да, международна политика са, но парламента има независимостта, както българските общини, да решава
и да се създава групи за приятелства, за контакти, за отношения. Така че предполагам, че след финала на нашето европредседателство вие се срещнахте с много дипломати. Нямам претенция на колегите, че ми отговаряте късно и се явявате тук, явно сте била заета. Ще си направите един албум с всички дипломати. Не дай си Боже тези дипломати да бяха видяли това писмо, защото щяха да останат с друго впечатление от управлението на българската държава и неговото отношение към местните власти. Автогола е ваш, вие сте на ход. Благодаря. Благодаря, господин Генов. Госпожо министър, заповядайте за дуплика. Господин Генов, аз не случайно казах, че писмото не е подписано от мен, но аз като министър нося всяка цялата отговорност. Не бих подписал в този вид това писмо и защо не е била това целта на това писмо. Това, което и не случайно аз си казах в изказването, това писмо ще се коригира. Изобщо не е била това целта, наистина е била да имаме координирани действия, ако те имат нужда от съдействие, да го получават на време, когато имат съмнение, защото аз дадах всъщност основно един от казусите, които ни явно е провокирал колегите да подготвят подобно писмо. Езика наистина не подходяжа в него и не казва това, което всъщност е целта на такова писмо. И също така не е през областните управители, тук съм съгласна с вас, чисто административно начинът да се изпрати това писмо до Националното сдружение на общините. Благодаря ви. Благодаря.